Как се зароди този ваш джазов квартет и защо тъкмо българи и испанци си партнират в него? Да, испанец е един всъщност, срещу трима българи, но това няма значение. Слава Богу, доживяхме времето, когато не само българите бягат в чужбина, но и европейски хора, музиканти и от всякакви други професии започнаха да идват в България. Само че без да бягат, нали? Без да бягат. Да, всеки намира своето място. Те факторите са много. Как се зароди цялата работа? Наистина, появата на този испанец Арнао Гаров Фе, фарас, саксофонист от висока класа, провокира в мен желанието да направя нещо. И така 2016 година го сформирах този квартет. Нареках го Jazz Cats, защото Кет Котка е нарицателно за класен музикант в тая гилдия джазовата, има такъв термин. Това е като черен колан за каратист, примерно. И постепенно от клубен формат той започна все повече да придобива концертен и фестивален. Направихме един албум 2017, сега записахме и втори албум. И така историята с Котките продължава. В квартета свират още двама страхотни музиканти, Любо Цанев пиано и Димитър Карамфилов контрабас. Били сте част от програмата на джазфеста в Пловдив, имали сте изява и в Испания. Кои са другите важни участия за квартета у нас и зад граница? Ами, вие споменахте две от тях. Барселона, между другото, е родния град на Арнао. Там направихме един много хубав концерт миналата година. Също така в България обиколихме почти всички фестивали, освен Пловдив. Варна, джазовия фестивал Варна, в рамките на Варненско лято, в Бургас, в Хасково, концерт голям по случай в Деня на джаза в Русе, в много клубове в страната. Слава Богу, все повече места се отварят в България за тази музика. Ето и сега тази възможност да посетим Шумен за мен е много вълнуваща, защото, колкото и да е странно, за повече от 30 години кариера на музикант аз не съм свирил в Шумен и го намирам за твърде ненормално. Това при положение, че Шумен е град на музиканти. Всъщност до сега единствената ми изява косвена като музикант е изпълнението ми на концерта за чело с Анатоли Кръстев и Шуменска филхармония неотдавна. Но да, сега този концерт в Радио Шумен ще бъде един вид премиера и не само за мен, и за музикантите, с които свиря. И понеже заговорихте за идващия концерт преди средата на април в арт-салона на Радио Шумен, няма как да не си поговорим и за самия албум Jazz Cats 2. Той до някъде повтаря името на първия албум Jazz Cats, само че вече с знак 2 от заглавието. Доколко обаче и музиката в него е по-различна, знае, че като че ли има едно стилово изместване при вас? Нещата се развиват. Първият албум беше повече свързан с клубния характер на групата и понеже и четиримата имаме афинитет към бибоп стила в джаза, който си един, бих казал, най-разпознаваемия, най-джазовия стил в тази доста многолика музика напоследък. Докато в втория албум, бих казал, концептуално е много, много претенциозна дума, но тези, които са слушали и двата, биха могли да намерят разликата. Най-общо казано, втори албум е малко по-фюжен. То ориентиран сигурно и към публиката, която не е специализирана само в джаз? Ами, не бих им посмял да твърда, че музиката е поп в никакъв случай, но пък и твърда, че тези, които са е слушали, даже и без да са големи специалисти, намират, че тя е мелодична, има заразителен ритъм, изобщо комуникативна е. Доколко джаза във ваше изпълнение и забавление и носи радост, освен да бъде интелектуално предизвикателство, което определено всякаква добра музика го прави, без значение на стила? Вие сте абсолютно прав. Музиката и всяко изкуство преди всичко трябва да носи наслада, трябва да носи светлина, трябва да разказва истории, трябва да намира път до сърцата на хората. Така че джаза не е популярна музика и слава Богу, защото това и дава възможност да се съхрани и да бъде оригинална и да търси повече иновативност по духовни неща, отколкото единствено и само да се хареса на широката публика. Да, ние правим музика, която слава Богу не само нас радва, но и хората, които я слушат. В периода на прехода и в най-новото ни време, вече след като страната стана член на Европейския съюз, успя ли България да възроди джазовите си традиции, които пък дълго време по един или друг начин са били потиснати от социализма и от народната власт? Аз съм от хората, които видяха и двете. Моята кариера започна, още бях 17-18 годишен, значи това означава 77-8 година. Тогава бяха първите издания на част срещите в София.
и това беше един невероятен пробив в музикалните догми, които бяха настанени в България. Тогава дойдоха страхотни музиканти от целия свят и от Америка. И по някакъв начин джаза, въпреки че беше тъмгосан като вражеска музика, аз лично, например, никога не съм страдал в периода на социализма от това, че сме били потискани, гонени. Напротив, ние тогава свирихме с Симеон Щерев, ни участвахме в културни делегации в чужбина. По някакъв начин се флиртуваше с това, че ето най в България такава музика се разрешава и може да се развива, и наистина много музиканти започнаха да настъпват в тази територия български. Те предадоха своя опит на нас, по-младите, и разбира се, в днешно време виждате какво е. Няма граници за нищо, това е страхотно. И само от нас, от хората, от индивидите, от музикантите зависи как ще градим живота и професията си.